Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Калин Колев повдига няколко интересни въпроса, свързани с евентуални промени в съотношението на силите във Формула 1, размяна на пилотите и то още през следващата година. Възможно ли е Серхио Перес наистина да бъде освободен след наистина не толкова добрите резултати, които има, мястото му да бъде заето от Шарл Люклер, Алонсо да се върне в Ферари, изобщо такава някаква въртележка, какво би се случило и ако Макларан има ли шанс изобщо да изпревари Мерцедес и Ферари в борбата за второто място. Честно казано, по отношение на Серхио Перес, мисля, че вече става ясно, че отбора ще задържи Чеко и през следващата година. Сега резултатите му наистина са много колебливи. Проблемите, които той има с управлението на колата, са факт. Невъзможността му да извлича пълния потенциал също, но наемането на друг пилот в настоящата ситуация е изключително сложно, много скъпо, при положение, че все пак парите трябва доста внимателно да се разпределят. И честно казано, не мисля, че някой пък от останалите водещи пилоти, за които се говори, че евентуално биха станали съотборници на Макс Верстапен, е готов веднага да разтрогне контракта си и примерно да отиде като негов съотборник. Нали, Шарл Люклер, Сайнц, те са просто първо с договори за следващата година. Ландо Норис, за когото също се говори, че евентуално би могъл да стане съотборник на Макс, също има контракт. Значи тези договори, знаете, че в Формула 1 могат да се разтрогнат, но това струва много пари. Т.е. те трябва да инвестират от Red Bull допълнително от купуването на някои от тези пилоти, при положение, че Чеко все пак им върши една най-лоша работа, особено в първата половина на сезона. Доста точки донесе, вече са шампиони при конструкторите и не мисля, че това ще бъде факт тази година. Или позицията на Хамилтън също е бетонирана в Мерцедес, а в крайна сметка договор му беше съвсем скоро, абсолютно официално удължен с още 2 години, Ръсъл също. Така че по-скоро не очаквам да има разместване, особено до годината. След това, може би, 25-26-та вече с новите права, новите коли, нещата може по съвсем различен начин да изглеждат, но поне за сега изглежда, че съотношението, разпределението на пилотите ще се запази. Макларан започнаха много късно своята атака, според мен, за да могат да изместят Ферари, Мерцедес, Астън Мартин, дори от позициите, на които се намират в момента в класирането. Просто наистина развитието им е забележително и дава пример на всички останали как може да се случват нещата, но по-скоро до година ще бъде много интересна за Макларан, предвид факта, че отбора ще заработи с едни наистина невероятни специалисти, защото Дейвид Санчес, аеродинамика, който дойде от Ферари, Роб Паршел, конструктора, който идва от Red Bull. И това са хора с изключителен опит, нали, които могат да дръпнат колата още напред, още повече, че сега имат една много добра база, безкрайно талантливи млади пилоти, така че при тях, окей, борба за второ, дори зависи вече за победи, за развитието на сезона, как ще се случи, е напълно, напълно реалистично, но си мисля, че сега все пак са доста назад в точките. Ферари и Мерцедес няма да оставят последните състезания без да направят никакви подобрения или никаква добра подготовка за тях. Окей, Ферари казаха, че последната голяма промяна е пода за Япония, но все пак ще имат компоненти до края на годината. Те са проектирани много назад във времето, но си мисля, че ще се борят до край. Така че трудно ще бъде за Макларан, но действително представянето им е забележително. И така като заключение бих казал, при пилотите не очаквам да има някакви сензационни промени. При разпределението на отборите Макларан може би да, може да стигнат и до трето място, но при много-много условности. И това ще бъде интересно, независимо от факта, че примерно титлите вече са ясни. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.